Условно нереално. Антоанета Добрева. Какво ли щеше да бъде, ако не беше си тръгнала? Ако не беше заета и не гледаше в друга посока? Ако не бързаше или пък таксито не беше пристигнало, или поне телефона да беше звънал, да беше изчакала? Какво ли щеше да стане, ако беше останала? Щеше да видиш как влиза измокрен. Остарял от дъжда, побелял, попрегърбен и мъничко смешен. Щеше да го познаеш, въпреки бръчките, въпреки чулцата за четене кацнали на върха на носа му. Щеше да видиш, че пак си е същият. Пак така смешно кръстосва краката си. Пак така непохватно поръчва кафето. Пак е загубил ключа си и пак е забравил за някаква среща. Все така е разсеян, все е загледан някъде в себе си. Ако не беше си тръгнала, щеше да видиш как прокарва ръка по косите си и отново да искаш да си оня вечно сличаш се кичур. Да му пречиш и на пук да се галиш в ръцете му. Щеше да искаш да си горещата чаша, която прегръща. Щеше да видиш, че пали цигара по същия начин и както преди я забравя и все така е отсъстващ. Пак си е същият. Все така е несръчен, все е отнесен, все така не се вписва в пространството. Същите дразнещи навици. Неподходящо облечен, а не му покот нищо. Старите дънки, разлечен пуловер, зарязала някъде шала си. Не музикален е, а барабани неритмично с ръце върху масата. Ако беше останала, щеше да видиш, че още носи халката на пръста си. И пак си е същата. Но изглежда някак огромна, като опора или представа, а може би връзка с началото. Присъствие, образ и спомен. Обреченост в миналото или просто е знак за нещо наистина липсващо. Ако беше видяла, щеше да искаш да зарониш отново носа си в пуловера. Уж да те няма, а да бъдеш съвсем осезаема прашинка в окото му. Дразнеща, тържествуваща, да плуваш в сълза и да целуваш очите му. Щеше да искаш да си прозрачно докосване и лъжата в съня, пък да си дишане и събуждане, да си вкус на кафе и дим от цигара. Щеше да бъдеш отново една невъзможна, красива измислица. Нереално условие, ако беше се върнала или ако изобщо не беше си тръгвала.